Пробваме сладоледи Ice Pro. Така, това е с червен кадаив. Ето така. Кадифе, бе, не кадаив, бе. Дай пак. Това е червено кадифе. Нямаше ли? Той е много хубав. Хубав е, да. Има вкус на... Не може да е. На бомбонки. Това е на Red Velvet Cake. Това е, нали, тази тортичка. На какво има вкус? Ми да, точно, е на специфичен червено вкус. кадифе. Да, червено кадифе. Не кадиф, кадифе. Няма значение. Така, това е български сладолед. Българин ги прави тези сладоледи. Много малко места ги има. Ние ги взехме до Била. Там ги има със сигурност. На ръка ги прави човек. На ръка ги прави. Така, сега ще пробваме с карамел. Ето така изглежда. Много изчистени от към състав. Без захар са. Така. Вижте. Много яко. Пушка ли? Яко е. Ама малко на вода ми има вкус, не знам. Малко ме е воднисто. Вкусно е. Но червеното кадифе за сега е по-хубаво. На това му давам колко оценка? 7 от 10. Не, 6 от 10. А пък на червеното кадифе 9 от 10. Защото винаги може и повече. Който харесва карамел, ще му хареса и сладолед, сигурно. Да. Така, следващото шоколадово брауни. Така. Ох, това има много големи очаквания за него. Така. Това ще е шоколадче. Какво ще кажеш? Ама виж, наистина не са толкова сладки. Еми да. Браво. Хубаво. Това е много хубаво. Браво. Брат ми е до мен също. Не иска да се показва. Даже не иска и да говори, той стана. Така. И последния, който ще пробваме е с бисквитки. Има още един реално. Този колко оценяваме? Ти кажи. Аз Ти си оценявам... Не, 8 от 10. Така. Значи за сега много ти харесва червеното кадифе, да. Да. Вижте как има бисквитки. Ходи.